Добре дошли в предаването Нови хоризонти, уважаеми зрители. Днес темата на предаването е състоянието на винопроизводството в България, защото вече, може би много от вас, са преточили виното, сложили са го в бъчвите и очакват вече като се застуди декември месец да започнат да се радват на плодовете на своя труд и най-вече на качеството на българското вино, което, за съжаление, се намира на най-долните рафтове в магазините в страните на Европейския съюз. А в България вече 35 години имаме демокрация. Близо 18 години, 20 години ги кажи сме в Европейския съюз. И ние продължаваме да отиваме надолу и нашето винопроизводство да е в окаяно състояние. От екрана на телевизия СКАТ аз се мъча да алармирам онези, които гледат това предаване. Аз съм уверен, че доста хора гледат, защото знаете, данните, които ви давам, те са винаги точни, те са взети от международни източници и няма как да не са такива, защото за да тръгнем да оправяме нашия пазар на вино и на ракия, да помагаме на това да се възроди родното производство, трябва да кажем истината, трябва да хората да знаят какво правят в другите страни, така че те да печелят милиарди от вино, а ние какво не правим, за да губим милиарди. Казвам наистина, милиарди губи България, защото едно чили. Аз съм ви показал в предаването, то беше в две части, което направихме за чили. Чили изнася вино само за Съединени щати за 1 милиард долара годишно. Чили. Чили, дето е започнало да произвежда вино от времето, когато в България започнаха да го коренят. И това съм ви го показал също с съответните данни. България започва да коренят лузя, защото нямало кой да ги бере. Едни такива приказки, нали, слушам, има кой да ги бере в Франция и Италия, нашите хора там, нали, да ги бере. Тук в България няма кой да го бере, защото всеки се е хванал. Аз имам 15 декара, се търся две семейства там да дойдат да ме го оберат. Аз имам 30 декара, търся три семейства да дойдат да ме го оберат. Всеки се търси. Говоря само за един от процесите. В първата част казах, че основната причина за това ние да не можем да се радваме на благодатния аромат на българското вино, то е в цялото ни общество, което виждаме вече малко и на... Защото е такова времето, вече отива на 7-ми избори. Аз съм уверен, че февруари ще отидем и на 8-ми, защото прави едно и също. Той избира все същото. Все същото избира и не се сеща, бе. Чакай, бе. Няма ли нещо друго, което аз да избира от това, което правя всеки път? И в производство на вино правим абсолютно същото. Всеки път правим пролета едно и също. Аз тия лузя ще ги изкореня. Като дойде есента, аз повече с лозя няма да се занимавам. Това слушам и в... Аз това съм го слушал в срещите се с производители на вино. Добре, какво правят хората? Ами хората, сега да ви покажа на таблица 5, какво е положението в Италия. Ето, примерно, какви са отделните големи региони на Италия за производство на вино с документиран географски произход. Това нещо ще го забележите на бутилките. Тези три букви D, O, C ги има на бутилки, където е гарантиран техния географски произход. И съответно районите, виждате, от най-големите райони, какво количество се произвежда в вино в Италия. Благодаря за таблицата. Нека да покажем фигура две пак, за да видите тези райони в Италия, които са, в които се произвежда, се произвеждат най-различните вина, включително по линете на остров Сардиния, там в ляво,
нали, те са си район и вино, което е гарантирано, че е оттам. Както е гарантирано, че е от Сицилия или пък от Реджо Калабрия там. Съответно, обърнахме внимание в първата част на предаването, че в Италия, благодаря за тази таблица, много добре са разработили марката, и то от тя е разработена, ще ви кажа, от 60 години, преди 60 години хората не са знаели какво е това италианско пенливо вино. От 250, от 300 години знаят какво е шампанско, от примерно 150 години, малко повече, да, 200 години знаят какво е това кава. Кава е испанското шампанско, пенливо вино, а италианското просеко от 60 години го развиват и го направиха такова, че произвеждат милиони, милиони бутилки. Десетки милиони. Защото са успели да развият този продукт. Той е, просекото е кръстено на едно село Просека. Просека, едно село населено с словенци в северо-източна Италия, района на Венето. А там, над името на това село и района около него, е кръстено и виното просеко. И съответно италианците успяват да го развият така, успяват да го направят такава реклама не само в Италия, но и по целия свят. Аз ви показах в предаването от един район, специално в този район Просеко. Това е район. Както Шампания е район, така и Просеко е район в Италия, в който още докато се пореждат лозята и 2 милиона бутилки са изкупени от италианци. Италианци дават луди пари, за да изкупят предварително виното, което ще излезе е от това село. Защото е хубаво, защото е наистина уникално. Е, България няма ли райони, които да са уникални с своя вкус? Има. Има, ама няма кой. Няма кой. Няма кой да покаже на хората, няма кой да накара тези туристи, които вече се научиха, българите, и дават, бабе, да не говорим за какви пари, дават за това те да бъдат в хотел на 200 км от София и той да има всичките условия там. Пък това, че до 15 км от този хотел имало прекрасно вино, което се произвежда, никой не знае. Не знае. Да ви покажа на таблица 6, какво са направили италианците. Вижте ги, как са разпределили съответно, като си отидеш и купиш съответното вино, да знаеш това вино с какво налягане е поначало. Защото като е с по-ниско налягане, то е с по-лошо качество, бих казал. Да знаете съответно от какво се прави розето. Вижте го, розето, то е от 85% винения сорт Глера и от 15% Пино Нуар. От 2009 година италианците са се съюзили помежду си, тези, които произвеждат това вино, за да могат да посочат и съответно района, както ви казах, DOC, вече говорихме за него, и едно Г има там, което е допълнителна гаранция, че това вино, което ще купите, е точно произведено от тези, кои са села, 3-4 села. Благодаря за тая таблица. Защо ви занимавам подробно с едно просеко? Защо ви занимавам с тези всичките, нали, подробности около него? Защото продажбата на вино, уважаеми зрители, е преди всичко запознаване на тези, които го пият, с качествата му. Обучение на тези хора. Създаване на гаранция от тях, че когато те купят една бутилка вино, то ще е просеко транкило, което е натурално и което е получено от самото си така да се каже, врене и получаването на газове в него, които го правят такова.
Е, това трябва да стане в България. Кой трябва да го направи? Производителите. Е, сега да попитам, като говорим за това, имаме ли ние възможностите, които ги има един германски производител на вина. И сега бях февруари месец в района на Карлсруе, на Манхайн, на Баден-Баден, там в този район, в Горен Рейн, долу горе, където в едно селце бях там, близо до Нойщад, където на 2-3 места гледам човека си отворил така двора, сложил виномат, както има млекомат, както има автомати за продажба на сникър, да не говоря там за тия марки, да не казвам нищо, но автомат, който продава вино, и аз го попитах, жена му всъщност попитах, викам, как върви? О, викам, много сме доволни. Струва наистина скъпо, но след това, вика, се откупува, хората минават, купуват си съответно виното, което искат, от нашата изба. В България къде го има това? Могат ли съответно бай Руси от, или има един бай Жели от Терзийско, който прави по 500 литра вино, да го продава с съответно своето. Ами, човека, аз не знам какво ще му отнеме, за да може да получи той разрешение да слага в собствени бутилки собственото си вино. Трудно. Няма да стане. Няма да му разрешат. Кой няма да му разреши? Ами, едни там, които искат тяхното вино да се продава, а други да не могат да го продават. Същите са и в другите браншови, казвал съм ви, нали? Айде, дете, да се направите, една малка матра ще направите, ма утре. Няма да я направите. Ще ви побъркат, ако искате да направите малка мандра. Същото е с производство. Ще ви изкарат какъв ли не в България, за да не може да стане. Така сме в нашия казан. Българският, дето няма пазачи. Не му трябват пазачи. Вместо да се подкрепяме едни други, вместо да стане народ, който да бъде, да се подкрепя един друг, ние се преча. Е, това е основното занимание, което хората се занимават в България. Не да се сдружават, не да искат вече сдружението, примерно на военнопроизводителите от Бургаска, Ямбулска и Сливенска област, искат да се вкара най-после закона за браншовите организации и ние да имаме законен бранш на производителите на вино. Такова нещо чули сте? Няма да чуете. Но ще чуете и цяла България ще се занимава с това, как Джокович бил поискал една песен и не му разрешили да я чуя. Големия проблем. Големия проблем. Цяла седмица не занимава с това, че човека, нали, той е едно хубаво момче, така ведро, голям тенисист, поискал там някаква песен, Чал Гаджиска, ми това е нещо. Настроението днеска на младежите е такова, нали? Те обичат това. Цяла България се занимава с това, какво поискал Джокович, а не се занимава с това, че нашето вино, като отидете в Германия, го намирате на най-долния рафт за 1 евро и 60. Като говорим за това хората какво правят, искам да ви дам също на примера, защото в България ние нямаме известна марка, въведена българска, еднозначно на пенливо вино. Както във Франция си има шампанско, както в Просеко в Италия, както кава, сега ще стане дума в Испания. Пенливото вино кава. Занимавали се ми с него, аз съм ви говорил тук технологията, по която се произвежда и по която се гарантира, че той има определено качество. Ето на таблица 7. Сега, тъй като кава се прави на много места в Испания, не както в Италия, само в един район, кава имат законодателство, което гарантира, че в район Барселона и провинция Каталуния може да има 63 общини, които произвеждат кава и те се знаят кои са. Също в останалите райони, както виждате, поначало кава е там се е зародило. Затова има толкова много общини в тази част на североизточна Испания, в Каталуния. Там е започнало производството. То поло е почнало в тая централната. Айде да покажем сега
на фигура 3, за момент после пак ще се върнем обратно, на фигура 3 да видите отделните райони пък на Испания, ето, които са строго определени. Знае се точно всяко лозо, виждате там около някои райони има едни такива със същия цвят малки точици, които показват, че тези райони също принадлежат към този малък район, но то районите им нямат нищо общо с района в България, Северна България, нищо общо с района в България, наречен Черноморски, който обхваща една трета от Източна България, и райони, които нямат нищо общо с морето. Все едно е този... И виждате там, съответно в североизточната горе, в дясно, виждате Каталуния, отделните райони, подрайони на Каталуния, където те са с различен цвят, защото виното, което се получава там, се отличава от съседния район. Благодаря за тая фигура. И сега да се върнем на таблица 7. Ето, по тази причина, уважаеми зрители, на таблица 7 вие имате в североизточна Испания, вие имате общините, които са регистрирани и никой община повече не може да влезе в тях. И затова те намаляват колкото повече се отдалечават от този район, където може да се произвежда пенливото вино, кава. Благодаря ви за тази таблица. Връщам се обратно към нашия проблем, защото предаването е насочено към това. То, като показва какво правят хората, да си правим изводи ние в България, трябва да направим същото. Трябва да направим същото. Ако искаме да произвеждаме вино, ако искаме да наистина да се върнем в старите позиции, които България е произвеждала 1 милион тона вино. 1 милион тона. Сега произвежда, хайде да ви казвам, заедно с това домашното, всичкото, нали, 70 хиляди тона. То просто е, нали, България е била наистина голям производител на вино. Всички, цяла Европа е познавала българско вино. Сега българите не го познават вече. Българите не го познават. Какво правят хората? Хората, те, както и в България, си имат закон за виното и този закон се спазва и вече ми омръзна да повтарям, спазването на закона не е работа само на държавните органи, защото те не могат да обхорят всичко. Спазването на закона е работа на браншовите организации. Браншовите организации са тези, които следят дали някой мишкува, дали някой хитрува, дали някой прави разни химически там игрички с виното си, за да го изварят и да го махнат завинаги от списъка на производителите на вино. Ето сега на таблица 8, аз искам да ви кажа как хората са се разпределили. Нали? И вие като купувате пенливо вино, ще го видите и това нещо. Че то на него може да пише на бутилката само кава. Тогава това означава, че виното е зряло 9 месеца. И съответно обложката отгоре, която покрива тапата, е бяла. Кава от резерва е зряла 12 месеца. И тогава обложката отгоре е зелена. А кава от гран резерва, така е, тя е зряла 30 месеца и тогава обложката и е черна. Последното, което съм ви показал, това е кава бяла, кава розе, кава черна. Благодаря за тази таблица. Искам да ви кажа, че тези правила се спазват и ако ви купувате розе в Италия или в Испания, тогава вие знаете, че то не може да бъде направено с никакви отцветители, а се дължи само на съответния цвят на гроздото и колко време е държано вътре, когато е обрано, нали, е смачкано. Не може да бъде червено, като му слагате някакъв отцветител, да то получава екъв хубав цвят, рубинен цвят се получава, се хвалят, нали, примерно, помежду си технологите в някой винпром. С извинение, нали, защото е получен с прибавката на съответните отцветители. В Испания това наименование така е популяризирано, че то е станало вече неизменна част от бита на хората.
тяхното пенливо вино се пие по най-различни поводи и то наистина има смисъл от това да вдигнеш за наздравица твоето местно вино. Кога, се питам аз, ще дойде момента, когато в България ще стане точно това. Когато вече сме се създали организация, когато ние ценим, аз много искам, когато седна на масата, да пия хубаво българско вино, защото зная, че ние имаме прекрасна вина. Всеки от нас вече е ходил, обиколил Европа, навсякъде е видял, нали, колко качествени вина се произвеждат в България и как те биват подценявани от всички в веригата. Всички. След производителя оттам нататъка, ви няма да видите реклама, няма да видите... Ами, кажете ми, колко реклами се излъчват по главните телевизии, които да ви насочват да си купувате българско вино. Ама алкохола, рекламата била забранена. Тя е забранена в определен вид и в най-вече за спиртните напитки. Но тази реклама не се отнася за по-леките напитки, нали, вино и съответно ти негови разклонения на виното, защото, както видяхме, разделяме само един от испанските видове вина, кава, и колко разнообразие, какъв ред и дисциплина са се създали хората, така, че да вдъхнат доверие у купувачите, те да почнат да купуват повече, съответно, тези, които произвеждат, да произвеждат повече, и така, и се завърта веригата, и в края на краищата испанските селени са богати, а българските селени и българските граждани, които се занимават с селскостопанска продукция, малко от тях виждат полза от тази си дейност. Благодаря ви за вниманието. До следващата неделя.